края на февруари всички работодатели имат задължението да подадат справка за изплатените през 2019 доходи по трудови правоотношения, както и удържаните данъци. В същия този срок, 28 февруари, платците на доходи следва да подадат справка, в която декларират изплатените суми по извън трудови правоотношения. Така, след началото на март, физическите лица, достъпвайки попълването на годишната си декларация в сайта на НАП, а това може да стане само ако те притежават валиден електронен подпис или персонален идентификационен код, и не напразно господин Видов апелира към издаването му. Да, достъпвайки в страницата на НАП, в годишната декларация на физическите лица автоматично ще бъдат заредени техните получени и изплатени доходи през 2019 от трудови правоотношения, от извън трудови правоотношения и съответно ако лицата са получили доходи от наеми, по които доходи обаче платци са самоосигуряващи си лица. Искам да дам един пример, за да внеса малко яснота. Ако едно физическо лице през 2019 година е получило доходи от трудови правоотношения, изплатени са суми по граждански договор и е отдало под наем помещение, като наемателя е дружество, то с попълването на зареждането на годишната декларация всички тези доходи автоматично ще бъдат визуализирани.